Добър ден. Добър ден. Госпожа Кирова? Да, аз съм. Писах ви по повод на циганските каруци. Да. Да, и ми върнахте съобщение, че в междублоковите пространства не е забранено да се движат цигански каруци. Да. Тези цигански каруци, като изкачат, да речем, примерно Житница, още от самото начало на Житница има знак, че е непозволено да преминават. КАТ трябва да сигнализирате. Районната администрация няма отношение. Аз в отговора съм ви написала по коя наредба, но органите на... Госпожо, вие сте ми написали наредба и накрая от съобщението ви на мен трябва да ми стане ясно, че е позволено на каруците да обикалят квартала ми, така ли? Да, не могат да обикалят централните улици, значи не могат да обикалят булевардите. Не съм я писала аз наредбата и за това ви казвам, че трябва да се обърнете към КАТ, които всъщност те са, които контролират и следят за спазването на това нещо. Значи сега ми казвате различно нещо от това, което аз ви казах, което ми написахте. Нали така? Трябва да погледна пак отговора, но доколкото... Аз ви го казвам, цитирам ви го почти дословно. Цитирате ми закона, член не знам си кой, член не знам си кое, в централни улици, Лозенец, както и да е. И накрая завършвате, че е позволено... Цитирам ви всички части, за които се касае, че там е забранено да преминава. Това са централни булеварди, не може да премине през Витушка. Значи ето много хубаво вие го казвате. Точно това е въпроса, че те няма... Госпожо, само за секунда. Те няма как да стигнат до квартала, защото трябва да минат по забранени улици. Добре, какво искате да направя? Искам да ви кажа... Вие нали сте на някаква длъжност? Вие така го казвате, все едно аз ви моля за нещо, за лична услуга. Не, аз това, което съм направила е да прочета наредбата, да си го обясня и да ви го напиша на вас. Не съм ли написала, че всъщност органите на КАТ също трябва да бъдат сигнализирани, защото те осъществяват контрола? Или това съм го изпуснала? В КАТ се обаждам и оттам ми казват трябвало и общината. И вие, като връзка с обществеността, хората, конкретно от лагера, вече много не искат да виждат каруци и освен, че виждаме каруци в наредбата е описано, че тази каруца трябва да е в някакъв вид. Лайната, с извинение, да не са по улицата. Оставете, че те навлизат, което е неправилно, а на самия квартал на входа има знак. Вие явно, не знам дали сте се разхождали из кварталите, които отговаряте за тях, но на входа на лагера от към Житница има знак забранено навлизане на каруците. Те не стига, че навлизат, но нямат и доблестта, лайната им седат с извинение още веднъж по улиците. Какво ще кажете вие на гражданите, които това вече не го понасят? Ще можете ли да направите нещо, нали, един вид обществеността, ето го, обществото не иска каруци. Не съм само аз, има и други хора, които също не го одобряват, то просто не е, по закон е забранено, не говорим дали хората го одобряват. Добре, аз доколкото знам, поинтересувах се и чисто така и в медиите, в Красна Поляна знам, че също така доста наболял проблем и кмета има идея изцяло да се забрани там навлизането, т.е. госпожо, вече е забранено, те няма как да ги... Аз това без да се консултирам с господин Църноречки, кмета на район Красно село, няма какво в момента да направя, така че ще разговарям с него и с заместник кмета и ще ви уведомим какво можем да направим. Знаете ли къде искам да ме уведомим? Проверка с КАТ. Не знам на какъв принцип ги глобяват. Знам, че трябва да са регистрирани каруците. Няма чак толкова хора, които да го правят това. Ще проследя и това дали имаме някакви регистрирани каруци тук, които са изрядни и които си знаят откъде трябва да минават. Но мисля, че нямаме. Мисля, че го проверявах и тогава, но ще го проверим отново. Ще го проверите? Да. Значи, вие ли отговаряте за Фейсбук групата ви? Да, по принцип аз се следя, но всичко минава през господин. Значи сега я харесвам от един профил, който е група и се казва Лагера и приятели. И има доста снимки качени и видеоматериали, в които се вижда как ромите, меко казано, ни нарушават спокойствието. И
Това, че ви казах, че сме няколко човека, значи доста са хората, които не ги одобряват и от доста време звъним и никой не си мърда пръста и сега есента идват избори и всички много ще се засилите да се правите на интересни, нали? Добре, защо трябва да подхождате с лошо? Подхождам, защото се разправяме с този проблем от много отдавна. Какво съм направила в случая? Нищо. Не всичко зависи от районната администрация, нали се сещате, че Вие всъщност нищо не сте направили. Това е лошото. Пишете ми, не е забранено каруци в квартала. Ама госпожо, поинтересуйте се малко, вижте за какво става въпрос. Разходете се из тия квартали, вижте къде какво няма, къде липсва нещо. Не дайте само в тия офисчета и с гласчета да ми обикаляте там по офисчета и се правите на интересни, бе, госпожо. Нали идвах веднъж и видях, че просто документално там нещо, ако има по оферти, да има пари, да има движение, да има такова. Другите проблеми не са на главен план май, на дневен ред. Казах ви това, което мога да направя. Значи, разговарям с господин точно така. Надявам се и да ми отговорите. Ще ви пише сега от групата да я видите коя е, да ми отговорите там. И не само на мен, защото не съм само аз. Да не си мислите, че съм някой лут и ви звъна е така. Само дето вие не си мърдате пръста. Вие не сте. Вие ще се разходите ли с кварталите да видите от какво имат нужда? Изпочупени пейки, нещо да се направи, да се възстанови. Такъв момент ще има ли някога? То изтече мандата, бе, госпожо. Предавайте, чуйте. Има си съответен ресор в администрацията, който си ги следи тези неща. Защо си мислите, че не отговаряме? Значи връзки с обществеността. Финансирането на районните администрации идва от Столична община. Това, което имаме и с което разполагаме, в рамките на това се опитваме да облагородим района. И смятате ли, че е достатъчно? Предполагам, че не е достатъчно. Не само предполагате. Аз съм убедена, че не е достатъчно, но района е голям. Голям. Няма ли, нали сме в Европа, няма ли някоя европейска програма там да се вдигнете, нали сте много умни, нали сте такива, кандидатствайте в някоя програма, вземете за пейки, вземете за беседки, вземете, направете нещо. Такова, няма ли го този момент? Мога да ви кажа. Не можете, нали сте връзки с обществото, звън към ви да ви кажа, вие това не можете, ми кажете с господин кмета ще говорите. Аз ви казвам конкретно, че то е забранено, има знаци и вие ще го обсъждате с кмета. Кмета ми е прекия началник. Какво искате аз да направя? Искам да тук тия дни да видя, да се види, че няма каруци, да се усети. Това искам. Малко да се задействате. И не само това. Но по принцип нека да е това за момента. То е друго ясно, че няма как да свършите. Добре, и може без този тон. Извинявай, че... И аз съм човек и вие сте човек. Добре, извинявай, че не съм с твоя. Всички изпълняваме някакви задължения и всички се... Всички обаче, сега като сте на някаква длъжност, където отговаряте за обществото, ще се погрижите малко. Значи и хората като ходят на работа има да свърши нещо, гледа да си го свърши както трябва. Според мен вие там нито един не си върши работа както трябва. Сега ги гледам къде метат квартала, метат някакви листа, то има градинки, където могат да отидат да ги приведат малко в по-нормален вид. Те метат улицата, където листата ще ги раздуха вятъра след 10 минути. Нали така? Така че... Просто силно не давате и на не знам колко процента, да не казвам, че са много малки колко се раздавате. Погрижете се малко за хората, защото ви казах, идват избори са, ще се засилите пак да се биете в гърдите. И да правите това, уж онова. Софийски герой, видяхме там алеята е една количка с майка и ако дойде от другата страна още една и едната трябва да отиде в калта. Хванете, следете малко кой какво изпълнява и стига с това оправдание Софийска община, Столична община, че е над вас. Над вас е, обаче ако имате... Значи, колегите разработват проекти, искат финансиране, искат да се облагороди, но решенията се взимат от Столична община. Значи аз казвам, че не според... Подчинение сме. Не може ли да го разберете? Не давате всичко от себе си. Значи ако не ставате за това длъжност и виждаш, не ставаш и тръгваш тогава. Защото явно нищо не правите. Тук нито улиците са хубави, бездомни кучета, цигани, пейки, изпочупени градинките в окаяно състояние. Това е квартала.
Цигански квартал се превръща все повече и повече и това не знам до кога ще се търпи. И вие само се оправдавате с това и с това. Откривате това и госпожа Фандъкова, пък за нея въобще не ми се говори. Както и да е, госпожо, айде, че стана дълъг разговора. Чао, приятен ден и се надявам да ме се обърнете сериозно към проблема. Добре. Чао.